секса с една жена и двама мъже. Аз съм Ваня, приложен психолог. Знаеме. Първо правило. И двамата мъже трябва да имат сексуален контакт с тази жена. Жените очакват да има проникване и от двамата мъже. Добра логика. Ако единия прониква отзад, другият може да постави члена си в устата й. Може да е гали, да й прави орална любов, но задължително и двамата трябва да се включат в секса в един момент. Никой не трябва да излиза от стаята. Че ще вари, нали ще правят тройка? Къде ще ходи до магазина? Останалата част от тялото, да й правите някакво удоволствие, да използвате устата и за ваше удоволствие и не се отвличайте от дамата. Няма. Най-добре е да не говорите. Просто подавате го в устата. Че жената е права, сега така си е.